Днес ще ви покажем как да си приготвите тази вкусна порция здраве или така наречените пролетни яйца. И сега ще направим нещо много вкусно, което ще бъде спанак с яйца, извара и чери домати. Като за целта съм подготвила един пакет спанак, 4-5 яйца, около 400 грама извара, може 300, няколко чери доматчета, в моя случай са 8, малко розова сол плюс зехтин. Така, тук виждаме, вече в тавичката съм сложила, аз съм използвам тенджерка, за да ми е по-лесно спанака. Отмерила съм си една супена лъжица зехтин и малко вода. И започваме, като прибавяме постепенно нещата. Първо добавям зехтина. Добавяме малко вода, не много. Колкото лекичко, така да има някаква водичка. Включваме си котлона на тройка и похлупваме с капак. Оставаме така за известно време да се задуши. От тук насетне ястието се готви под капак, докато леко започне да се задушава спанакът, след което ще добавим и кашкавалената извара. Ние сме си подготвили нарязаните чери домати, солта, изварата сме си отмерили 300 грама и имаме за цел сега да разбием яйцата. Не е нужно да е перфектно разбиването, въпросът е просто да подпомогнем получаването на бърканият ефект. През това време ще оставим нашият спанак да си се задушава, като от време на време разбъркваме. След като сме се убедили, че няма вече в сърцевината никакъв лед, можем да добавим изварата. И лекичко да разбъркваме, което ще ми е супер трудно с една ръка по очевадни причини. Но идеята е да запържим леко изварата с спанака. След като го направим, можем да добавим и жълтъците, целите яйца, всъщност 4 цели жълти яйца и 5. В случая аз правя 5 яйца. И ето вече добре сме го разбъркали. И е време за нашите яйца. Бъркаме си так. Веднага започват да се им готвят. След като нашата манджа вече започна да пуска собствен сос от изварата и почва той да се изпарява, вие ще го видите. Е момента ние да добавим и малко сол. Моята извара е безсолна, затова аз ще поръся леко сол, като използвам по-добрият вариант хималайска сол. И продължавам още няколко минути готвенето. Вече е почти готово, дойде момента да добавим и чери доматите. Като наистина ще се готви изключително кратко, колкото малко да се затоплят в сместа. Не повече от минутка време. А ето това ще бъде една порция. Общо стават 3 порции, така че съвсем спокойно може да си изготвите за целия ден. Ако диетувате сами, а ако храните цялото семейство, ще стигне идеално за 3 човека.
Да ви е сладко!